Родопите са магнетична планина, а в западния идеал в своята прегръдка ви очакват общините Борино, Брацигово, Девин и Доспат. Тук животът е кипял още в каменно-медната епоха. Древни майстори-гранчари са добивали глина от пещерите и са изработвали изделия от нея. Хилядолетия тук са живели траките. Светилища, гробници и могили свидетелстват за техният живот. Тук от времето на римляните са останали пътища и мостове, край които можете да доловите грохота на отминали битки и сражения. Тук можете да чуете и ехото от черешовите топчета на априлското въстание. Тук са запазени уникални сгради, вдигнати от брациговските майстори-строители, като църквата Свети Йоан Предтеча с най-високата отделна камбанария на Балканите, Поповата къща, Къневата къща, къщата на Васил Петлешков и много други. Тук благодарното и родолюбиво население пази спомена за миналото, пази традициите, обичаите и фолклора. А множеството празници и фестивали правят живота пъстър, звучен, вкусен и неповторим. Елате в Западни Родопи. Заредете се с енергия в земите на Орфей.